гръмадания стадиона с някои други неща. Освен стадион, полен басейн, тенис, който е уреди всякакви. Баскетбол, много вижте. Много неща има. Хубаво е и го опазват вече. Това е втора или трета година. Бе. Как стана? Поддържат го. Нето го учиваш там. Като съм учил 11 години. Има хубава така староремска сграда. Да видим опять.